Уважаеми зрители, на връхнационалният празник на Франция при нас в студиото са господин Уго Фрикер и неговата съпруга Таня Фрикер, които са живяли във Франция и които ще ни разкажат, разбира се, за живота си там, за френската култура, за френските традиции, а също и за живота си в България и за училището си за чужди езици. Добро утро, Добро утро, господин Фрикер. Изключително удоволствие за мен, наистина, че сте тук точно на днешния ден. За нас също, да. Разкажете ни първо колко време сте живяли във Франция и какво е впечатлението ви там от културата, от традициите на французите? Vous pouvez nous conter combien de temps vous avez vécu en France et quelle est votre impression des Français? Tout d'abord, je vous dirais que je suis né à quelques kilomètres de la frontière Първо трябва да ви кажа, че съм роден на няколко километра от френската граница. Je suis né dans le Jura. В планината Юра. Le Jura suisse, mais à quelques mètres, il y a le Jura français. Но на няколко метра е френската планина, същата планина. Et à l'école, les écoles parlent énormément, c'est une culture française. En Suisse, française, la culture est Още в française. нашите училища френската култура е дълбоко заложена в училището, защото ние израстваме с френската култура. Ние говорим френски. On étudie pendant 2 ans, 3 ans l'histoire française 2-3 години френска история et seulement une année l'histoire и suisse. само една година историята на Швейцария. Tu as vécu en France? Et j'ai vécu en France, bien sûr. J'ai vécu à Paris Живял съм в Франция, живял съм в Париж et j'ai vécu à Évian, и в Евиан-Лебан, où sont nés 2 de mes enfants. където са родени 2 от моите деца. Те са французи. Mes enfants sont français et suisses. Французи и швейцарци съответно. Ma fille vit à Paris, elle est comédienne. Дъщеря ми е актриса в Париж. Mon fils est à Évian, il s'occupe du tourisme. А синът ми се занимава в областта на туризма. Il est promoteur du tourisme dans la région d'Évian-les-Bains. Той раздвижва туризма в района на Евиан-Лебан. Inutile de vous И dire que chaque année, nous allons en France. Музикалните събития наоколо. Всяка година ходим във Франция, не можем да не отидем. Туризъм, така, изкуство, както се казва, култура. Pourquoi? On va en France, pourquoi? Pour le tourisme, pour la culture. Pour la culture, pour le tourisme, pour voir les enfants et les petits-enfants. Първо заради самата култура, заради самата Франция, туризма и също заради семейството, да видим децата и да подишаме френски въздух. Respirer un petit peu à la française. Ценят ли французите своята култура и традиции? Est-ce que les Français apprécient sa culture et tradition? La culture, sa culture française. La culture française, oui, j'apprécie énormément. Et les Français? Et les Français, oui, les Français sont orgueilleux. Des fois un petit peu trop peut-être. Трябва да се каже, че французите са много горди с културните постижения и да, наистина те ги оценяват и има и защо. Разкажете ни малко повече за вашия съвместен живот. Как се запознахте? Si tu peux raconter quelque chose de notre vie ensemble, comment on s'est connus? Oui. Alors, l'affaire est assez étrange. Малко е странно. Dans le cadre d'un programme de la Suisse qui a été fait pour aider les pays récemment sortis du communisme. Швейцария беше организирала една програма за помощ на страните от Източна Европа. Nous étions en l'année 1999 година. 1999 en Suisse. Има два различни начина на изказване на годината между Швейцария и Франция. J'ai choisi Аз избрах случайно de venir en Bulgarie. Да дойда в България. Alors que j'aurais pu aller en Russie, en Можех да Roumanie. отида в някои от другите страни. Но съдбата го е довела тук, ето че. C'est le destin qui C'est le destin.
Et je suis venu comme professeur de langue. И дойдох тук всъщност като преподавател на езици. Un jour, Един ден, on m'a dit слънчев ден, qu'il y avait une élève intéressée pour améliorer son italien, la langue ми italienne. казаха, че има желаещ, много активно заинтересуван да подобри своя италиански език. Et j'ai fait la connaissance de Tania Така Sarmenova, се запознах mademoiselle Tania да, Sarmenova, с госпожица Таня Сърменова, qui a été ma première élève d'italien. която стана първата ми ученичка по италиански език. Inutile de dire qu'actuellement, elle parle l'italien magnifiquement bien. Трябва да ви кажа в момента, че тя говори италиански по-добре от мен. Pas seulement grâce à mon enseignement, Не само благодарение на моето преподаване, mais parce que dans notre école que nous avons fondée ensuite, avec Tania, nous avons fondé une école qui s'appelle Maestro Scola. но благодарение на нашето училище, което след това основахме, Маестро школа, Nous sommes appelés à enseigner dans 5 langues étrangères. ние преподаваме на 5 чужди езика. 6. 6 можем да 6. кажем. 6 langues. А вие на какъв език си кореспондирате? На какъв език Et говорите? vous communiquez à quelle langue? Il dit Et pour nous. écoutez, à la maison, Вкъщи nous parlons italien. ние говорим италиански. Dans une leçon de français, nous parlons français. Когато имаме уроци по френски, Parce que говорим френски. Tania parle 7 langues, moi je parle 5 langues. Dans un cours d'anglais, nous parlons anglais. Dans un cours d'allemand, nous parlons allemand. Dans un cours d'espagnol, nous parlons espagnol. Иска да каже, че в зависимост от езика, който преподаваме, ние говорим този език. На този език. Защото да се практикува и да бъде всичко на езика. Харесва ли му в България? Est-ce que tu aimes la Bulgarie? Ça te plaît? Écoutez, il y a énormément de points positifs. Има много позитивни точки. Ne serait-ce que le climat de Varna comparé au climat du Jura. Започвайки с климата, който е много благоприятен за... Le climat du Jura est Несравним с моята le страна. climat du Jura est un climat très austère. Защото там в планината Юра е по-труден за преживяване и зимата, и лятото дъжд. Le compagnon fidèle d'un habitant du Jura est le parapluie. Най-добрият приятел на един жител в планината Юра е чадъра. Чадъра. Ici, pas. Тук не. Maintenant, j'ai épousé, il y a combien d'années? 15 ans. J'ai épousé Tania, qui elle est devenue également suisse. Et c'est la meilleure acquisition que j'ai pu faire. C'est la meilleure représentante des Balkans pour moi. C'est une femme parfaite. Сега каза той с две думи. Ние се оженихме преди 15 години и за мен, нали, Таня е... как да кажа? Той е като комплимент. Автокомплимент, нали? Най-доброто, което срещнах в България и, нали, затова той се чувства чудесно. А за хората какво мисли? За българите? Et les gens, qu'est-ce que tu penses, les gens? Les gens sont froids. En Suisse, on n'est pas très chaud, mais en Bulgarie, on est encore plus froid. Le contact est très difficile. Каза, българите са малко... въздържат се да направят първия контакт и, нали, може да изглеждат малко студени. Но, нали, трябва винаги ти да искаш да правиш, после, нали, можеш да намериш приятели. Après, tu trouves des amis. Ah oui, nous avons trouvé une fois que le contact... Толкова, да. Просто трябва да си по-настойчив, нали, някак си се въздържат да направят първата крачка. Une fois que la glace est brisée, Когато леда е разчупен, вече нещата са по-добре. Вече става друго, наистина. Mais moi, j'ai vécu 16 ans en Espagne. Да. J'ai vécu en France. J'ai vécu en Suisse. Живял съм на различни места по много Mais en години. France,
Et en Espagne, surtout en Espagne. Но във Франция, Complètement différent. във Франция и в Испания нямаш такива проблеми. По-лесен е контакта. Французите обичат това. По-отворени са хората, Обичат, може би, да. по-контактни. Те обичат. Френската кухня е така известна, че е изключително богата. И la cuisine Ако трябва да направи сравнение, харесва ли му българската кухня? C'est assez riche. La cuisine française, je l'apprécie énormément. En Suisse française, Обожаваме. en Suisse française, on Оценяваме mange много. français. On mange français. Аз винаги съм се хранил по френски маниер, по френски начин. Je suis cuisinier amateur. Готвач аматьор съм. Tania est cuisinière amateur. Съпругата ми също. Nous allons très peu au restaurant, Мога да кажа, че ние много не се храним навън, car le meilleur restaurant de Varna, c'est le restaurant защото Fricaire. най-добрият ресторант е вкъщи и готвим често по френски маниер. Cuisine française, beaucoup de cuisine française, cuisine espagnole, cuisine italienne, Понякога испански и италиански неща. bulgare par Tania. Български от моя страна. Кое от българското най-много му хареса? Кое Qu'est-ce que българско tu aimes ястие му е любимо? des choses bulgares? Ah ben, il y a Мусака? moussaka. Мусака. Il aime beaucoup le kjopolo. Mais il ne peut pas le prononcer, kjopolo. J'aime beaucoup. Je n'aime pas shopska salade Не обича, защото не обича краставици. et je ne suis pas amateur de boire de la Ракия. schnapps. Не можах Avec да la свикна salade. да пия ракия с салатата. Moi, le schnapps, je le bois après. По-скоро след това, Comme en France. като диджестив. Чудесно. Разкажете ни малко повече за вашата школа, с какви ученици работите, с няколко думи Qu'est-ce que и tu какви peux са dire de методите. plus pour notre école? Alors, notre école- Qui sont les étudiants qui viennent et les méthodes de notre méthode? Tout d'abord, je vous dirais que nos étudiants sont à 50% étrangers. 50% почти са чужденци, които Nous avons beaucoup de Sud-Américaines. много южноамериканки. Tous les pays de Sud-Amérique ont passé chez nous. Да не ги изреждам, те са доста страните. Pourquoi? Parce qu'elles ont épousé des capitaines ou ingénieurs ou mécaniciens Каква е bulgares. причината? Защото те се срещат с български моряци по време на пътуванията. Ils se sont connus à bord, Запознават се на борда на кораба, ils se sont mariés, ils ont fait des enfants женят се, деца et madame doit apprendre le bulgare. и съответно, нали, съпругата остава да учи български. Notre école est une école très moderne. Je suis vieux, mais Аз съм на една определена възраст, той Или каза, аз жен. съм стар, Млад. но mais Moi, le méthode est révolutionnaire. Dans le sens que нашият метод на работа е новаторски, млад. j'ai mis au point une méthode que j'ai nommée la méthode Fricks méthode. Ние поставихме основите на Фрикс метод. Fricaire, Fricks méthode. Да. Mon nom de famille est Fricaire. Entièrement audiovisuel. Изцяло аудиовизуален метод за изучаване на език. Peu de livres, pratiquement pas de livres. Малко, почти никакви учебници, Travail au computer. много работа с компютър, слушане, диалог. On apprend à parler. И се учим да говорим, говорейки. Avant la grammaire. Граматиката идва след това. Нали? Хората мислят, че няма граматика, но тя се изяснява Вече в след това. последствие за граматика. Разбира се, не Grammaire може без това. Pas grammaire et après parler. Но не е обратно. Първо правилата, след това... Parler dès le premier jour, dès le premier moment. Parler. Да говорим от първия ден, от първия момент. Това е много важно. Добре, аз ви благодаря наистина за това гостуване. Много ни беше ми изключително приятно. приятно, толкова слънчеви, позитивни хора наистина. Пожелавам ви успех в работата и в начинанията ви, на вашата школа, разбира се. Отново ви казвам, за мен беше удоволствие наистина.